Това видеоревю ще започне нетипично, с възклицание и личното си впечатление. Мания! Баса и кристално чистия звук не могат да излезнат от главата ми. Толкова се пристрастих към слушалките, които ще ви покажем в следващото си ревю, че не можах да им се нарадвам с дни. Дори, отново, са на главата ми. Това е само малка част от това, което мога да предам с думи за усещането при тестовете на флагман слушалките в семейството на Sony. Уважаеми дами и господа, зрители на DigitalBG, имаме удоволствието да ви представим непосредствено след премиерата им MDR1 RBT. Още когато ги видяхме за първи път по време на IFA в Берлин преди месец, останахме възхитени от дизайна. MDR1 идват пакетирани в красива черна кутия, а отваряйки я вътре намираме и самите слушалки в кадифено легло. Дизайна комбинира два вида олекотен метал – кожа и поликарбон. Кожа има и в горната диадема и в звукоизолиращите елементи около говорителите. Тук ще направим една интересна вметка. Сигурно сте ползвали поне веднъж слушалки с звукоизолация, нали? След първия час вече ушите ви болят. При топ продукта на Sony не просто няма болка, ами посредством общо 3 настройващи механизма за всяка страна, слушалките прилепват така на главата ви, че на моменти забравяте, че те са там. Затова до известна степен допринася и скромното тегло от 297 грама. Друго удобство, наличието на което маркираме тук, е бежична връзка чрез Bluetooth. Край с кабелите на топка по пода. От друга страна, потребителите на One Touch от Sony, които използват NFC технологията, улесняват свързването с музикалния си плеер още повече. За нея, както знаем, е нужно просто да допрете един към друг, да речем телефона и слушалките, и те се свързват. С едно зареждане капацитета на автономна работа е около 30 часа. Все пак при MDR1 RBT има и опция за жично включване в случай, че ви се налага. Като звучене слушалките имат перфектен баланс между ниските, средните и високите честоти. Доминиране на някой звук пред останалите не се усеща. Самият той при всяка честота може да се определи като детайлен и отчетлив. Баса е плътен. Използвахме няколко различни бас теста, които се използват при професионалните състезания за качествена музика. Втората проверка, на която подложихме Sony MDR1 RBT, бе отчетливост на различни звуци с различна честота. И там ефектът бе поразяващ. И тъй като се предполага, че комплекта ще има и по-масова, не само професионална експлоатация, изпробвахме плеер Sony Z1040, с който до 75% увеличаване звука не получава промяна. След този праг вече има леко кривене. Но едно пояснение, до голяма степен за това спомага и плеера. И докато сме на тема статистика, отново при наш тест отчетохме чувствителността на звука в диапазона от 100 ГHz до 10 кHz, достигаща 125 дБ SPL. Това реално е с 3 дБ повече, отколкото при данните дадени ни от Sony.